Здравейте хора в миния ми влог. Боядисах си косата в не знам какъв свят. Аз боядисах косата по-точно в русо. Ама не знам, оранжево стана. Косата ми беше червена, както знаете. Ама преди беше руса. Да. Вижте. Сега ще видите крайния резултат след 5 минути. За вас ще е 5 минути, но за мен ще е 2 часа. И ето хора, крайния резултат. Става много малко пострадах от боята. Моля ви, не си купувайте тази боя. Много е опасна, хора. Изгори ми направо главата, но хубаво се получи. Ако искате още такива